Здравейте на всички, аз съм Милен и това е последното ми видео за... Най-накрая спираш с глупости, виж, ще намериш истинска работа. Не, това е последното ми видео за тази година. Благодаря на всички вас, които ме гледате. Благодаря на всички над 1 милион човека, които ме гледат. Айде, скри ръката надолу някъде. Айде. И благодаря за над 100 милиона гледания само за тази година. Абе, къде ми реагира? Няма да посрещам новата година с празна чашая! Може да ми е последната. Да ти да си говорил така, бе, татко. Айде да пуснем сега президента като говори. Айде всички бързо, че има 1 минута да гърмим шампанското. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. тройка, 2, 1. Благодаря ви. Честита нова година. Ало, Снеже, чуваш ли ме, бе? За много години! Да се... Ало, бе, чуваш ли ме, бе, Снеже? Ей, значи, пак няма това този телефон, бе. И за какво го плащам сега? Един път не мога да се обадя на нова година, пак ще кажа на Снежа, че не съм извъннала да честитя, бе. Ей, Георги, ела тук да ми оправиш този телефон, че пак няма нещо обхват, бе. Я да звънна на майка. Ало, майко, чуваш ли му, бе? Майко, за много години викам. Ей, значи няма да се разберем, няма да плащам тая година. Значи тук друго си вземах също. Това ми е да си хода из планина. Ти не е ли термосна? Виж, това дръжка. Много лесно. Много добро. Да. И така. Да, и като така, като направиш. Като съм мърничето. Така, значи тук от това, от братовчетка ми. Нали знаеш, дето в братовчетка ми бе, Угорна Оряховица. Угорна, да. Така, значи Угорна. Тя нали имаше късно долу на Оряховица. Ама се премести. Се премести. С Соня Нови. Да бе, да не приказвам. Той прост! Те, че се ядосах се. Аз гледам във Фейсбука, ма качва някакви простоти. Оня ден Коли ядни и го качили във Фейсбук. Тай ще бъде. Целта е прихват. Помниш мисълта. Трябва да изпеда прането на бърза програма и със студена вода. Ваня, имаш 30 секунди да го направиш. Моля! Сигурна ли си? Олеле! Иване, карай по-бавно, за никъде не бързаме, значи. Ей, голям зор да изпреварваш, бе. Това да ни ти е спорт на тука кола да изпреварваш хората. Гледай го тоя, бе, не се е научил да кара. Ще ни примажи тука всичките, като пулита пред майка си бързат. Полегнала е гергана, гора зелена е лова. Какво викаш? Да спра да пея. Как ще спирам да пея, къв че ли ми каза какво да правя, бе? Искаш да си пускаш тука сега твоите чълги, и да не ме слушаш мене. Бързат. Те не знаят за къде бързат. Полегнала е. Мълчи, ще пея, като искам да пея, бе. Къде ми е телефона, бе? Пак съм си забравила май телефона. Пак съм си го забравила. Его да е, бе. Ай се разболявам пак. Затвори ги тези прозорци, за какво ги отваряш, бе. Навънка минус 10 градуса и два са диша. Ей, голям зор, голямо чудо, голямо нещо, бе. Добро, ученици, имаше години, дали добро. Тей, проверяваме кой в чат. Филип. Имате ли Филип в тая клас, бе? Тук съм. Няй да бъди се, бе, какво прави? Спиш ли още? Започвам да изпитвам. Така я да видим номер. Филип, айде да те видим какво знаеш, моето момче. Коя е най-дългата река в България? Филип, айде, нямам цялото време на света. Искър, браво, бе! Браво, бе! Филип, браво, бе! Следващия. Оле!
Марче, здравей, бе, миничка, как ти, бе? От кога не съм те виждала? Бе, Георги, спри се малко, бе! Не виждаш ли, че говоря с жената? Ей, голямо робот, голямо чувъркане, голямо нещо! И все нещо да разбереш, все нещо да чуеш, бе! Като говори с възрастните ми, няма да се обаждаш, момченце? Далеко ще накарам отзад назад в седалка! Там ще запратя. Марче, как си, миличка? Абе, дали ме слуша Георги? Ми слуша, но той само когато спи. Ще те заслега. Ами, добре сме си вкъщи. Вие как сте, бе, Георги, бе? Ей, се за кола да ще ме дърпиш. Аз бе, го прикасвам. Иде да ми ревеш. Хайде да свърша тая книга, ще ми стръсна. Ето, здравейте, кажете какво ще искате. Не, виждате ли, че ми е пода? Ще ми нацапат тук на стяка, да няма как да влезете в магазина. Не виждате ли колко е часа? 8 часа не е все още, но има 15 минути, докато изчистя, докато измета, докато си затворя и си заключа касата и си преброя парите, а оборота няма как да ви обслужи. Не, аз съм затворила вече касата. Да, затворена. Не ги идвате! Затворя магазина! Аз няма да стоя тук цяла нощ заради вас, да? И ще се научите да идвате на време. Значи, всички има гледно, капото ми навсякъде ми отъпоти. Днес ще пробваме козунак с дубайски шоколад. Окей, хора, 2025 реших да започна с някаква нова поредица, в която да разнообразим и да не правя само скетчове. Тази поредица ще е пробване на някакви трендове, този тренд, който показаля цяла България, дубайски шоколад. Това намерих козунак с дубайски шоколад. Нямам идея колко е автентичен. Нека да го пробваме и да видим какво е на вкус изобщо. На вид изглежда много добре, между другото. Виждам писташки кремът, виждам шоколада, ще да го изпусна. Време е да се пробвам. Това представлява вътре. Очаквах малко повече крем. Не е зле. Шоколадът не е чак толкова много. Малко е като мармалад, не е като крем. Като цяло вкусът е много добре, консистенцията е супер. Но за 4 паунда се струва паричките. Давам оценка 7,5. Давайте, пишете в коментарите какво искате да пробваме следващия път, ще го направим. Чао! Бягай да свъридаме, значи. Георги, излизам до магазина. Да не забравиш да изкараш каймата от фризера. Като съм се прибрал да е размразена, ще правя кифтета. Разбрали? Да, добре. Ще видим тая работа.